tour. Къси се да е, аз мисля, че са по-длъги да лови чай от предмата да си.
Ама много спират, като му бие спирачки, то направо ще се такова. Да, но... А, защото ако са дълги като на бино, вилиците, ще е по-лесно. А, това е спирка. Ааа, те подпори са редиле.